Сигурно се чудите какво е това. Това е нашата кожа в напречен разрез. Но за да получим реална представа за нейното състояние, на помощ ни идва софтуер, който прави диагностика. Есента е сезон, в който се замисляме как да заплещаме, какво представляваме и какво можем да направим за себе си. Вече имаме модерна апаратура, която не сама, но с много добри свойства може да ни даде точна характеристика по много от критериите, които са на кожата ни. За целта е направена специална софтуерна програма, която аз сега ще ви демонстрирам. Това е един малък уред, който определя в проценти каква е влагата на кожата. Хубавото е, че процедурата е безболезнена и много приятна. 34 е в случая, което не е най-добрият вариант. И компютъра само определя, покрива къде се намира състоянието на тази кожа. В случая тук сме вече в червената зона, което предполага една малко по-засилена грижа. Следващият критерий, по който се определя кожата, това е наличието на себум, т.е. омазняването на кожата. Ето тук омазняването е малко по-засилено, веднага се появява като червени петна и графиката, която показва, че е отново в висока горна граница на омазняване. Определяме и В-зоната. Отново даваме данните за анализ. На брадичката състоянието е малко по-добро. Можем да погледнем кожата в 3D измерението й, където се вижда абсолютния релеф на кожата и всички гънки. Продължаваме с следващия критерий, това са порите. Обикновено младите хора имат малко по-широки пори, вследствие на честите акнета. Определяме дължината, диаметъра на пората. Една, втора. Определяме радиуса. Даваме за анализ и тук се оказва, че порите са в едно добро състояние и се насочваме към кератина. Състоянието не е добро. Тук бих препоръчала един пилинг. В зависимост от останалите критерии той може да бъде различен. Но пилингите са добър вариант, в който кожата започва да изглежда добре и да се чувства добре. Обикновено натрупването на кератин води и до влошаване релефа на кожата. Следващия критерий, върху който се работи, това е релефа на кожата. Това са всичките тези бръчици, набраздявания, всичко, срещу което всъщност ние се борим. И ето готовите резултати от така проведения анализ. Това е графиката, в която много ясно се личи. Увлажняването и пигментацията са прекрасен критерий. Проблема е с кератина, с релефа на кожата и с наличието на себум. Порите са в едни средни граници, които лесно биха се поправили. Дадена е графиката в още варианти. Хубавото тук е, че компютъра определя годините на самата кожа, като